Когато вашите преди 5 години ти отказаха да ти сложат басейн в двора и 5 години по-късно. Да, това е окръжност без трева, защото е басейн, който опъват за рая лятото. Чакай, че те изказвам в момента. Това е цяла детска площадка, момент само да ви я покажа, която е опъната за рая. И на всичкото отгоре вече има батут. Да, различно е отношението към внучето. Какво има тук, мамо? Отиваш ли да скачиш на батута? Айде бързи, скачи! Тя ме събуди, не аз нея, само да ви кажа. Мамо! Гого! Здравей, Гого! Ала! Гого! Ала! Падна! Чакай да го видя с теб. Була! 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 Бътко е долу, мамо, да.